Здравейте, приятели! Аз съм Ем, а това е клипчето, в което ще ви покажа таговете от пролетната ни размяна, която току-що свърши. Този път събрахме над 70 тага. Много се вълнувам и нямам търпение да ви ги покажа. Добре, нека започнем първо с таговете на Злати. Тя е направила 4 тага. Като първо имаме тези супер сладки тагчета с зайчета. Вижте колко са готини. Много-много ми харесват. Много хитра идея е това слънчице. Вижте колко е красиво се е получил. Страхотно. А ето и как изглеждат отзад. Като допълнителното тагче вътре е ето това. Вижте колко е интересно с тази ваза с цветя. Супер-супер сладко. Така. Сега имаме и още 2 тага, които са супер идейни. Погледнете какво е направила. Това е една мъничка стъклена бутилчица. Не знам доколко се вижда. Която е отворена и от нея се изсипва цветенца. Вижте колко е готино. Много, много хитро. Много ми харесва. Прекрасно се е получило. Ето как изглежда и отзад. А ето го и другия, отново с тази хитра идея с бутилчицата, която изсипва цветенца. Страхотно пролетно настроение създава. Много, много идейно. Така, след това имаме таговете от Стефка, които са 3 прекрасни тага с тези разкошни феи. И вижте какво ми е пратила като подаръче. Погледнете, толкова сладки, има всякакви вътре разкошни изрязани формички, ключове, рамки. Има този страхотен прозорец, който много ми харесва. А също така ми е пратила и няколко дизайнерски хартии. Погледнете каква красота. Особено, о, вижте това колко е хубаво с това пиле. Просто е разкошно. Наистина страхотни са. Много, много благодаря на Стефка. Така, ето и нейните тагове. Те са с тези много красиви феи. Изключително нежни, ефирни. Ето как изглежда отзад. Ето това е втория таг. Ето и гръбчето. И таг номер 3. Вижте тези камъчета, много са красиви. Не знам дали ще хваща на камерата, но са наистина изключително бляскави и изглежда точно като капки роса. Много, много красиви. Ето как изглежда и отзад, супер бляскаво. И с тази прекрасна ограда, много ми харесва. Така, това бяха таговете на Стефка. Продължаваме с таговете на Кали. Както винаги, разкошни. Погледнете сега това сладурче. Толкова е сладко, толкова е готино. Много, много ми харесва. Толкова сладка пчеличка. Ето как изглежда и отзад. Следващото пък е с тази девойка. Толкова е сладка с това агънце. Погледнете. Не е ли прекрасна? Супер сладка. Ето как изглежда отзад. Малката Калинка. Наистина разкошно, прекрасно оцветяване. Просто възхитително. Толкова много детайли, толкова, толкова красиво седи. Страхотно. Ето сега една малка феичка, супер усмихната. Ето как изглежда и отзад. А последният так е с тази девойка с валетата. Толкова сладка, толкова нежна. Не знам дали виждате, но на всички тагове има от тази много красива ембосинг пудра, която е по-едрата, шаби шик ембосинг пудрата всъщност, която е много модерна в момента. Ето тук е как изглежда отзад. Така, това бяха таговете на Кали. Сега продължаваме с таговете на Снежи, които пътуваха чак от Германия, заедно с таговете на Софи. Те двете пътуваха доста, доста път. Това е първият с тези прекрасни нотички. Вижте колко е сладък и много ми харесва. Я да видим дали ще мога да ви извадя, да видите по-хубаво панделката. Много е красива. Вижте, тя е с цветенца, а отстрани е поръбена с този син ширит. Просто изглежда много красиво. Много ми харесва. Нямаше как да не отбележа. Ето това как изглежда отзад. Така. Ето тук още един прекрасен так с разкошна панделка. Ето как изглежда отзад. Ето и този. Това е всъщност последният, който е малко по-шаби шик стил. И ето как изглежда и отзад. Така, това бяха таговете на Снежи, а сега и таговете на Софи.
отново доста път пътували. Те са пък супер-супер забавни, весели, много ярки и жизнени цветове. Много ми харесват. Вижте сега, това е направено с... Няма да видим дали така ще го хване. Ето така, да. С Glossy Accents. И изглежда много-много красиво. Много ми харесват тези супер свежи и пролетни цветове. Това мисля, че са хартии на My Mind's Eye. Може и да се бъркам, но изглежда точно като техни хартии. Така... Следващия так е пък с тази супер сладка маничка цветна фея. Тук да оправим крилото на пеперотката. Ето така. Ето така. Много красиви. Ето как изглежда отзад. Така и последното е с тази късметлийска детелинка. Отново супер сладко. Вижте, има една маничка калинка тук. Прекрасно е. Ето как изглежда и отзад. Така. Продължаваме с таговете на Ина. Страхотни, супер сладки тага. Тя е направила 5. Като първо ето този сладък так с тази девойка. Много симпатична. Ето как изглежда и отзад. Следващия е тази разкошна фея. Това всъщност беше за предизвикателството на Crazy Challenge. Просто още като я видях, веднага се влюбих. Много е красива и наистина изглежда страхотно. Тя е сложила и от прокатеното лепило навсякъде по крилата и по роклята и изглежда страхотно бляскава и ефектна. Ето как изглежда отзад. Така. Следващите пък са тази ретро серия, която на мен лично много ми харесва, защото са с тези много романтични, викториански изображения, които са много-много красиви и изключително пролетни. Вижте колко са сладки. Ето как изглежда този так отзад. Тук пък имаме две приятелки, девойки. Ето как изглежда отзад. Опа, тук съм изтървала. Мисля, че това трябва да е за тук. Да, за тук трябва да е. Явно е паднало, като съм го изваждала. Ето така. И това е последния. Отново с една такава супер сладка девойка с макове. Ето как изглежда и отзад. Много ми харесва. Тя е написала на всеки много красиво пожелание за празниците. И това много ми харесва. Много е миличко от нея. Така че, който получи нейн так, ще има и едно прекрасно пожелание. Така. Следват таговете на Мария Чочева, които както винаги са в този стил clean and simple, но изключително ефектни. Така. Първо ето този музикалният таг, който... Няма да видим сега тук дали ще хване. Добре, да. Тук има една супер сладка, малка... Това е ключ сол. Да. Много красиво изглежда. А ето как изглежда и отзад тагчето. Много сладко. Следващото е в зелено с жълто. Отново много симпатично, много пролетно и свежо. Ето така изглежда отзад. И накрая имаме този супер сладък так в ярко жълто, който е супер слънчев и готин. С тази маргаритка. А вижте, отзад има и една пеперутка, супер-супер сладичка. Ето така. Продължаваме с таговете на Джиджи, които отново пътуваха чак от Швейцария, за да се включат в нашата размяна. И погледнете колко сладки са. Просто разкошни! Естествено, няма как да се мине без seam binding. Нали знаете? Вижте колко е красив. Може да се отцветява в най-различни цветове. Сега не съм сигурна дали това е с дистрес мастило или с някакви други водни мастила, но погледнете колко различно изглеждат. Ето този, примерно, отцветен в розово, този в жълто, този в синьо. Изглежда много ефектно. А и тази девойка е толкова сладка. Просто разкошна. И ако се вгледате, я да видим сега дали... да, хубаво ще се хване на камерата. Погледнете, всичкото това по хартията всъщност е рисувано на ръка с течни перли. Погледнете просто колко си е играла. Браво! Евала! Аз няма да имам търпение толкова много да си игра, но тя просто много се е постарала. Вижте тази висока колко е красива. Разкошно. Ето как изглежда отзад. Просто страхотен так. И втория, разбира се, не пада по-долу. Отново много seam binding. Отново
много играчка за изрисуване на всички тези манички точици с перлите. А тук вече имаме и брокатени крила на феята. Просто наистина разкошно. И имаме, я навиним се, а да, вижте се, една малка Тинкербел. Вижте колко е сладка. Просто разкошно. Ето как изглежда и отзад. Така. Продължаваме с таговете на Злати. Както винаги, изключително весели и интересни. Вижте сега този. Няма да го вадя, за да не го разсъсипя. Но вижте колко е красив. Той е всъщност изрязан с шаблони. Изглежда наистина много, много интересно. Ето как изглежда и отзад. Следващия пък са този супер сладък Зайо. Може би е зайка, защото има червена панделка. Значи сигурно е зайка. Много, много сладък. И съответно шит, което на мен винаги много ми харесва, тъй като аз не мога да шия. И много ми харесва. А много ми харесва на този, че е използвал всъщност перца, за да направи тревата. Не знам дали се вижда, но това всъщност са зелени перца, които е използвал, за да направи тревата. Супер хитро. Така, и последния е с тази дефойка, изключително така лежерно изглеждаща. Много сладка, много симпатична. Така, ето и отзад с тези прекрасни боровинки. Страхотно. Така, продължаваме с таговете на единствения кавалер в нашата група, Борислав, който също като мен е голям фен на дистреса. И ето сега това примерно е правено цялото с дистрес. Вижте колко красиво се е получило. Това е тази техника, ох, все и забравям името, каква беше там, телескопична, нещо е такова. Но е супер интересна и се получава наистина много интересен обемен ефект. Я да видим сега дали така ще се види. Мисля, че се вижда. Е много, много интересна. А отзад пък фона е правен с дистрес мастило, съответно накапано с капки. Страхотно изглежда. Вижте колко хубаво изглежда и отзад. Наистина страхотно. Браво на Бобо. Ето тук имаме отново тези пеперуди. Този път в оранжево. Отново много красиви, много нежни. Ето така. И имаме едни лалета. Вижте колко са красиви. Супер, супер забавно. Така, ето го и такчето вътре. Много сладко. От това май беше една пролетна панделка и мисля, че пишеше нещо пролетно на нея, но в момента не мога да разчета какво беше, но много красива. Така, това бяха таговете на Бобо.